Така, не всички знаете Discord. Кой не го знае? Ма как да влезете? Трябва да имате Google Play, ако нямате истина Huawei като мен, Xbox. Google Play магазин. Пишете DC или Discord и ви излиза това приложение. Discord, разговаряме и играем. Чакай да си го актуализирам, защото има актуализация. Набързо ще направим. И действаме. Така, пишете си имейл и всичко. И идвате тук. Не. Тук. На това плюсче долу. Присъединяване към сървър. И пишете кода, който ще го сложа някъде си. И влизате. Присъединяване към сървър. И това е накратко.